Според мен всичко написано на този свят е приказка. За децата целият свят е жив, красив и всяко нещо всъщност си има душа. Това някак си, когато пораснем, го забравяме, а пък то си е чистата истина. Аз питам, например, когато трябва да прочета някоя приказка на деца, за какво искат? За мишлета, за котараци, за сови, за всякакви такива животни, или да кажем за ветрове, за дъги, и децата, представете си, искат, да кажем, приказка за ветрове, както преди малко поискаха. В тези 24 чисто нови приказки е пълно с най-нетрадиционни герои. На децата аз през цялото време всъщност им казвам това, което съм написала в приказките. Да не се чудят на хора или същества, които не са прилични на тях, защото ако добрият дядо Божий искаше да направи всички неща еднакви, то колко щеше да му е по-лесно всичко да направи от един кълъп. И тогава нямаше да има япончета, водни кончета, охлюви тигри, ели, скумри, всички. И всичко е еднакво. Голяма скука. И им казвам, хайде да си бъдем различни и това никак да не ни пречи да се обичаме.